навечерието на Деня на народните будители, педагозите от профилираната хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий получиха необичаен подарък. Учениците от 11 и 12 клас на специалността изпълнител на термални процедури с подкрепата и съдействието на своите преподаватели госпожа Силвия Петрова и госпожа Анелия Козлева организираха ден на отворените врати за всички учители в гимназията. Дадоха им възможност в удобно за тях време да посетят кабинета по терапия и рехабилитация в училище и да изпробват предложените им от учениците процедури. Днес по повод предстоящия празник, който е празник на всички учители, учениците от 11 и 12 клас на направление терапия и рехабилитация са решили в знак на благодарност към своите учители да им дадат възможност да направят някоя от всички процедури, които те са се научили да правят и които правим тук в нашия кабинет по терапия и рехабилитация. В момента от тази възможност са се възползвали госпожа Данаилова и госпожа Пантелеева и мога да ви кажа няколко думи за процедурите, които направихме на тях. Да, какви бяха процедурите, на които станаха свидетели учениците? Госпожа Данаилова, на нея направихме масаж на лице и след това апаратната процедура дърсонвал на лице. Тя беше направена от ученичката от 12 клас Светлана Стефанова. Госпожата, предполагам, се почувства много добре след масажа и процедурата. В същото време на другата кушетка госпожа Пантелеева с Мерай от 12 клас направиха вече масаж на ръцете и парафинотерапия на ръцете, като сега в момента госпожа Пантелеева вече изчаква приключването на процедурата и малко по-късно ще видим какъв е ефекта за нея. Очакваме в следващите часове и други учители да се включат и да се възползват от услугите на учениците. Здравейте, аз съм Десислава от 11 Б клас и изучавам паралелка терапия и рехабилитация. Какво сте учили до момента? В часовете по учебна практика се запознаваме с начина на приложение на различните физикални фактори. Учим се да работим с различни апарати за електролечение, магнитотерапия, ултразвук. Освен това, освояваме различни масажни техники и мануални манипулации, т.е. се учим да използваме ръцете си при лечение на различни състояния на човешкия организъм.